Здравейте хора, аз съм Нисо БГ. Тук до мен е Алекс The Beast. Про Гейм БГ. Ще правим пъвпи клип. И също до нас е Google Смайси. Да. Чай да се приготвим. Така. Тези. Всички айтеми. Мятам си. Чакай малко. Юзър си. И да почваме ли? Айди бързо. Айди бе. Добре, готово, аре. Почваме ли? Айде. Ааа, много лаги. Много лаги, брат. Не съм с дефолт. Няма. А, що? О, добре, хора, ще идваме. Връщаме се. Да, бим се. Ай, моето момче. Няма пиеш тренчка, ей! Мъртъв си, за мен. Казах за мен. Ама, ще мреш? Съквато. Аха, ама имам друго. И ти колко инстант демички имаш? Ти ми даде една на мен. Ти ме чупи сета. И на мен не ми дрим. Аре бе, аре бе, ну. Не! Не! Мъртва! Не! Мъртъв си! А, някой ме спами по чата. Да, това беше от нас. Надявам се харесало. Чакате още клипове и така, чао.